О, тази вечер ще търся жаби с моя приятел. Приятно гледане. Здравейте, хора, съм с Владимир. Не успяхме дори да кажем. И ще ходим за лов за жаби. Сега даже валеше и като виждате, сега е вече нощ, тъмно е. И сега ще има най-много жаби. И надявам се... Казахме го, например. И надявам се да намерим жаби. Така, ще се видим, когато вече отидем малко там, по-надолу. Хора, вижте колко е мокро. Ще ми стопна цветаш. Хора, ето! Вижте! Вижте! Ето! Хора, намерих първата жаба. Ето! Че ето може да има още. Кой знае? Хора! Вижте какъв гигант! Хора, вижте сравнение с ей тази малка жабка и този гигант. Ето я! Голямата! Че? Малко побяга, малко побяга. Излез да сложим. Мокър съм. Хора, надявам се да ви е харесал клипчето. Чао! Какво, къде? Виж ли? Хора! Виждате ли, това? Заради... Ето! Тя се хлъзва! Тихо!